Чакай, че малко нещо. Добре. Аз съм ще пътеки. Отново! Отново играем или в с Кепшан. Ака Алек. Ще ми помогнеш за блуто. Или аз ще се оправя. Стига. Покатвай ми през минута. А не 54 секунди. Да. Чакам още малко за 3, 2, 1. Снимай как бягам. О, чакай, обърках пътя, бе! Обърках пътя. Бяла роза с косата. Ама 2 на 0-2. 7-4, добре. Омага, бота заминал. Аз бия демидж. И то с пак пуснато й. За да избяга. Сега трябваше да кажем. Аз си не можа да се блъсна като хората, бе. Трябва да кажем СС. О, да. Къде си? Ако правиш на мида, бе? Не, че аз няма се оправя, де. Аз съм про Рамос, бе. Бе, не може да от някъде. О, така да бъде през целия ден, така тъмничко. В смисъл, облаците, нали закрилят слънцето и стане ако много тъй тъмно. И аз много обичам те, де. Господине, моля ви, не ми вземайте. Господине, Рамос, не ми вземайте. Добре. Нали? Аз съм най-нахалното същество на планетата. Да им скажат да изскочи ли? Гол! О, фак! Забравя да с на парирата! Също. Едно умиране не е проблем. Представяш да бягаш като мини! What the fuck, бота е птен замина. Бота 2-0-2-1, добре, ще ги шатдауни. Чакай, аз отивам на топа за... А, не, те са там, е. Отивам, брато! Пускам рогата. Не знам, ма той ще го чупя. Само да го гепна. Абе, как... Аре, ей! Бъгнах кюто! 2 пъти гнат снах по погрешка. Айде, пак тъмно стане, да и баваща мама. Той умира! Къде ма? Аре, скачай, бе, брато! А, така, скачай малко, бе. Омага, виж го кафе му, бе. О, Коста, тук, бе! Ти що умираш, бе? Умирам. Не мога да коме. О, Нямам унои, бе! Не, махни са. Виждане! Ей! Някой да ми обърне внимание! Перси! Не! Отивам за асист! О, си ти какво става тук, бе? Нищо е. Чакай малко да се оплачем тъй. Така е. Офицер на 4-1, Варуса 3-0. Къде отивам аз, бе? Абе, Тимо, не ми се прави на бърз. И ти не ми се прави на бърз. Ай, ако молиш да замразя. Ай, довиждане, ми те. Ще се видим горе, на спирката.
Аз ако сега почна то без ти само да свърши то сайта ми и почвам да се билдвам на танк. Браво. То станаха да ни убият талона и... Аз тя малко на хелп. Ай, бе, аз тук си... Бутай кулите. О, Вейна, фрикил. Така време много слабо ти. Нали? Аре, пъш мид. Овтина отворена ли ще ми се прави, ей, под комазна. ОМФГ! Репорт Тимо! Виж го какво е тъпък! Тъп мършав Тимо! Който е фокчер, нали? Давай, бе, браво, бе! Бой по колата, бе! Мога, нямам. Брато, да идвам ли? Виж сега колко бързо ще стигнат в маса. Точно много обратно. Не знам. Виж. Насо, здрасти, чакай, бе. Чакай, бе, приятелю. Къде избяга? Къде бягаш, бе, приятелю? Да еба приятеля ти. Пази бота. Аре, аз стоям да взема бота. Ти пази инхибитора. Чакай, бе, идвам ме. Не почва без мене да се биеш. Фокусирай Варус, другия нищо не прави. Айде! Здравей! Митю пиштола, здравей! Да, много хубав лут. Браво! Там нещо като сапорта, мари, карай! Айде! Дай ба! Ти кого ще словаш, бе, момче? Сега като ти фана за топарката, гледай какво става. Ще умиргаш. Гледай! От пълна кръв го изхабих. Добре, то с потарка. Уджа. Аз съм 5-0. Аз съм 1-3-8. Не съм ли добър за сапорт, е? Али аз съм сериз. Да, ти си добър. Ние сме уникално до. Аз съм сериз. Ти не си честен, ти имаш кил. Ко? Ти имаш кил, не си честен. Нямам скин. Кил казах, кил. А, Аре си дзани, аре бе, това. Не, искам да замързя, Не! Финалната край кулата. Да, мина. нямам нищо докато минем партиално дождане. О, чакай, аз пак ти искаш да те минавам, бе. Аре, дождане. Аз не знам, не знам. Ай, чао. Минайте без газа. Усетих дори. Бойко си еди. Тъв не бил тук милионите. Хем да. Не ми покажи. Взема столана и... Ама поне през 54 секунди. Аз стоям за блу. Ай, мара килки. Ти вари, маш тук ще отя за блу. И ще дода. Минута пристига! Аз пантеон и ти правим играта, знаеш? Да. Заради... Добре, че съм аз да правя киловете на всички. Оленако. Разбрах W-то на Рамос. Някой като го удари му се връща същия демидж. Ама гъбе. It's cool! 10 на 15 на 10. Айде, пускам нитрата. О, Сиктир Варус, къде бяга този Варус, е? Ама... Ама... Идваме, кой ще се бием ли? Пристигам за битката, бе. Я гледаш колко ми ще... Кой ще се бие, бе, ей? Пиклювци. Аре, бе, братета, помогнете ми, бе. Помогнете ми, той не може. Вече.
Гъче. Пусна си бариерата, защото на недалетото и копието ще да наби много демидж. Както сега на мене ли? Да. И ще да умра. Значи това се реклама. О, спринг. Скачам ли? А, да. Може да коса. Колата, взели ми нещо? Брата, вярваш аз колко съм. Колко? 7-0 гъджа. Абе, вие не ма дръсни, сега ще дода тази ще блъсна с коя. Още ако направиш един кил, какво прави? Ко? Още един кил и според тебе и какво ми трябва? Legendary. О, Варус на топ! Идвай. Стой го първо да стигне. Не бе, аз тук само ще почна да го бия. Запишу, ай го. Аре, бягаме. Отивам да помагам. Да пускам ли спринта? Давай, скачам! Оф, ти какво става тук, бе? Мите! Си! Умря. 1-4-10. Супер съм. Шш. Клана ми дата замина. Защо ме не чакате да ме използвате ли, бе? Големи сте кучки. Да идвам ли? Тимур, давай. Айде, виii! Не знам, ма Варус е толкова неточен. Ва! Давай, скачай. Не ма гледа мене. Аз ще избягам. Не, няма избягам. Давай, пентакил! Айде! То собраха елата. Дай, няма да уби Варус, fuck yeah. Той с ко прави, бе? Виж пантиона и на съса с бои реч двамата. What the fuck? Нашето и тяхното. Нашите и техните. Ами тука. Бари, бий Аз чакам натам. синка и то. Давай, вземам милиони. Чакай да ми се потам този улта. Няма да влизам под колата. Айде! Ти мина, може ли бе? Ко? Да. Чакай, трябва ми 100 голд някъде. Ще бият, ще взема малко милионки. Индикция, ма трябва ми 100 голд, бе. Толкова, аз имам 160. Тук ще трябва ми стигнат. Аз знаеш какво ще правя? Взех едно блуд тук преди малко. И то блу още се разнася наляво надясно. Кой ти пука, бе? Омага 900. И ми те едвам за 1 милионче. Защо? Трябва ми. Не ми трябва. Връщам се като топка в базата. Мите, май трябва да свършвам бързо, защото те скат гледам, те може да набият. Давай. Скът с мене, бе, дай. Никой не скача с мене. Мри, дай, бич! Дай, мадафака, дай! Ей, вземи дабала, бе, кучка. Мисля, че има шанс да набият, обаче малък. Не имаме, голям. 25 на 15. Дай да бутаме. Аз имам най-много килове от всички. И пантеон. Талона пък кога... Аз талона не съм го виждал, откакто от началото на играта не съм го виждал талона. Чакам да го кривам.
Веднъж го уби. Правиш ви пунгер. Аре, помогни ми, бе, талон! Аре, бе, ти му, бе! О, ма фъга! Колата за къв чип ма би! Талон. Ти райз, бе, къде, бе? Пускай улта! Точно биле! Аре, идвай на мида! Ще искат гледам, ще умират. О, чакай, май! И бахата. Или не? Идвам! Пуска ми нитрото! Батере, точно да човек! Много значи! Що? Тук е тъй, аз съм тук е тъй и не мога да учи. О, гоним недалето, трябва да фана. This is my chance, това е моя шанс. А? Аз съм най-много килове. Аз имам най-много асистенци. И от двата отбора. С 13... да. Никой няма повече асистенци от мене. Я виж, под мене всички имат един и същ асист. Под мене. Да. Омага, колата не ми взема почти демидж. Аре, давай, скачам ли? Аз ще скоча. Давай, скачай, бе, малумен! Малумен си, бе! Мафага! Голям нуфтос, бе! Най-добре се скачал под кола с тебе. Върста ще уби. Killing spree. Служи един лард тука, бе! Мерси. Ще дода след малко. Много известен. Виж ми фарма. Моя. Няма. 76. Имите. Чакам та. Идвам. И чао. Да си бия той! Аз си възвръщам кръвта от някъде. Не е от улта, от кюто ли откъде? Охо! Да, ще скачаме ли? Давай, скачай! После ще ми? Охо! Имите да изоставям та! Намерих я! Гърчо, бе! Много сме добри, бе! Отново трипл кил. ОМГ! 749 мана му трябва. Пак направих трипл. Благодарение на мене. Да. Ма ти почва да бягаш. Ало, се върнах! Що ти се пуснил? 14-1. Чакай, бе! Къде си е ред? Ето там. Майко, къв демиджи бия на реда? Идем. Туто, какво се върна кръвта, бе? Не знам, бе! О, време за пета. Чакай, бе! Къде пента без мене, бе? И I'm coming! Давай, джамп! Оси ти костата! От всичко ще взема аз.
Я спомнаха. Давай, брато! О, бе! Нищо. Ти вече си наяден. Ага, то с легендар ли бе? Шатдаун халта. Чакай мое, то с много опи. Аз ще го фана. Къде е? Къде е, пикло? Да. Чакай, идвам! Тъклата! Видял ли? Как бъгнал в кулата е? Стържи я! Къде? На майка ти путката ще пипаш ти. Тъй на майка си путката ще пипаш. Давай бе, брато, убий някой бе! Убий ги, браво! Добря! Помага! О, квадра щеш да има! Да. Гадже! Виж ми армора и кръвта. Не мога. А, после. Няма виж колко съм, бе. Браво е 19-2. Ние сме уникално дуо, бе. А, не, бе. Пръска ми всичко. Колкото изчели да се набутнат, бой, бе. Ще взема квадракил. Да, ако те бях спасил. Да. А ти къде че? А, ти умрах. Аз умрях при тебе. Аз трябва да си пусна единичката, бе. Нали? Аре, виж ма. Виж ми кръвта, де. О, 301 армор, бе. И съм почти фул билд. Много съм добър. За сред, сега съм толкова добре. Не, Вече го заобичай. Дали ще имам 100 фарм? да, ама я... Да, имаш 101. Ела да килпи. Къде е на мидъля? Идвам. Аз мога да Чакай, аз ще им скоча, искам асис. Брато, идвам. Човек, идете, бе! Омага, блъснах се. Внимавай! Много внимай за Нокчар. Ето го. О, кой ще ме се правиш, ли? На каква ще ме се правиш, ти, ма? Никакъв демидж. Чакай да ми дойде улта и скочим под кола. Ела така. 22. Ти с демо видяха, бе. Давай, брато! Ама! Майко, мила, аз защо съм на толкова кръв? Трябва да целна нещо бързо. Аре, тъпа Джон. Не се ядосва играта, взехме. Мене запай ко правя. Ай, се върна. 305 тарма. Мерси. Ей, ти си добър. Аз с кой личен ти съм добър. Много черна дия доста. Гледай ми те. Давай, не те искам. Искам да ги вземеш. Ута. Пуснах. Фарм, мotherfucker! Да ви се връща демиджа! Не бе, дабълто, колкото ми ударят на мене, толкова си на тях. Рамос го заобичах. Той е 3150 ли? Той е 3150 ли? Да. Може и да си го купя. Аз пък На майка ти, путката ще ти върши. аре, тъп пантеон помогни, бе.
бе, аз сам ще го взема, бе. Аре. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Аз обичах Рамос. Супер яките магийки. И лесно се играе. Да, той е райскат пустърниш, като пуснеш улта и... няма смисъл да играят. Направих 1000... На 26 секунди. Ко? Лутаме на 26 секунди. Вот the fuck. От кое е? Да, ти съпадаш нещо танк. Аз съм фул билд. Учава как да играете Рамос, ей. Slain an enemy. Сега стои тъмното, вече не знам. Не ме е страх от тъмното. Аз съм 18. От асистове. И сех много чернено в едно. Чакай да стържа, бе. О! Къде ма? Killing spree съм. Мерси! Your team has Абе, destroyed an inhibitor. биклювци. Какво стана, бе? Какво стана? Рампейдж! Мерси! О, да се наебах, помогни ми, бе! Your team Бедняк has Солев. destroyed a turret. Аз ще заред! Това е много езики. Нали, викат сме някакви прота. 23. Has been slain. Ти страх от човека. Толкова страшно, бе. Няма да го изде. Само ще му убий. Репортирай се! Репорт Нарсус! Абе, открадна ми реда, човек! Остави го на 5 кръв, но не идва и го взема някакво. Обни, бе, пантеон! Как се връща кръвта, бе? Но той идва на събой! Идвам! То свърши. То с цели... Тебе ли? Тебе ли цели, бе? Аре, давай, скачай. Талон ме за кила. Давай, давай, скачай. Не се бой за мен, аз не умра. Много си ми с по един кил. Давай, бой, гледа, ще му убий. Your team has destroyed a turret. И това май шита за тая игра. Аре! Добре. Ето, съм. Добре, айде. Victory! Бай!